част втора на видеото, тъй като имах само 160 секунди. Така. В момента, хора, си чакам влака. Тук що почти пристигнах на коловоза, където ще ми пристигне влака. На втори коловоз посока изток. Обожавам Сименс, хора. Просто обожавам Сименс, обожавам всичко. Така, със сигурно ще снимам и как пътувам. Поне като сме заедно, да сме заедно. Тъй като ни освободиха по-рано 7 часа, тъй като нямахме просто какво да правим и ни освободиха директно за влака. Пристигнах си аз на перона и в момента си чакам влака. Напишете ми долу в коментарите, пак казвам, ако искате да ви снимам видео как пътувам до Лакатник и се връщам с 12:10 и с 1:20 оттам. Т.е. 12:10 пристига на своя този Сименса. 11:20 тръгва от София. И някъде и 35. Значи 12:35 някъде е вече на гара Лакатник. Между другото, пишете ми долу в коментарите дали искате да снимам такова видео, в което пътувам заедно с вас. И така. В момента си чакам влака. Отидете да гласувате в анкетата, защото съм пуснала анкета, която е свързана с нещо, което може би ми е доста познато и още от сега започвам да се уча с един колега. Между другото, трябва да ви кажа, че има един човек, който качва видеа, свързани с влакове и с разходки в планината, Румен Василев. Ако искате, отидете да се абонирате за него в момента, тъй като има го и във Facebook, но по-скоро напишете Румен Василев и оттам той е на български. Румен Василев и е готово. Понеже много ми пада чантата, едната, защото са две, едната е с учебниците, другата е такава мъничка. В момента съм, между другото, това видео приключва и отивам за част 3.